актриса ще представи своите стихове. Майя Кисиова. За втори път участваш, за трети. Не, за първи. Да, така ли? Ау! Значи бъркам. За първи. Добре, значи бъркам. Добре, добре. Сега, значи, направо ти давам думата, за да кажеш за какво става въпрос. Защото за хайкуто не трябва да се говори много. Трябва да се говори точното, вярното. Истината е тази, че като се чуе за хайко, за японска култура и хората малко се стягат и се задръстват като чели по презумпция. Това изобщо не бива да се случва, тъй като така или иначе това е много далечна култура от нашата. И тя е наистина със страшно много условности в нея, културата, която има най-много условности в себе си. Това, което е феномен за жанра хайко, е, че той обединява почти от целия свят, изобщо не е задължително те да са поети или писатели, а хора, които имат един рефлекс, който е много специален, да се умеят да изразят едно мигновено впечатление с 17 срички. Пак има условности, но някои изучават как се пише хайко. При мен се отключи внезапно, не съм изобщо полагала никакви усилия. И беше най-интересно, че когато започнах смело да изпращам в мрежата или по разни конкурси свои неща, се оказа, че те достигат до хора, които отдавна се занимават, общности и така, и получих награди дори от Япония, от родината на хайкото. В момента говоря все едно, че говоря за някой друг. Сега, за да бъде по... как да кажа, по-комфортно, с помощта на Светлю, ще имаме и мултимедия, тъй като аз държа този текст. Нали, не моето живо присъствие, аз присъствам тук просто защото съм жив автор, иначе бих оставила Светлю да пусне мултимедията с една музика и да си възприеме текста, защото той е важен. Така че ще има и мултимедия, Светлю готови. Значи, първо хайко. Вече пред очите ви. Майска утрин е мотото на тези 10 минути, в които благодаря, че ще преживеем заедно. Майска утрин. Защото хайкото, които ще видите, те са 17 двоязични, са от едноимената книга Майска утрин. Така пожелавам всичките ви утрини да са майски, защото тогава природата е в силата си, а хайко е много свързано с природата, по принцип. И така. Майска буря. Голият топло скрит, зелено листва. May storm, the slug hidden in a cabbage leaf. Майска умора, хавлията му пада с окачалка. May fatigue, his towel drops with the hunger. Майски следове. Топи се ледът в чашата. Дипломация. May afternoon. The ice in the cups is melting. Diplomacy. Безтегловност. Той ме носи на ръце. Под дъгата. Weightlessness. He is taking me with his arms under the rainbow. Това е посветено на професор Дейвид Лану, който е президент на Световната
Световната хайко асоциация превела 14 000 хайко от японски на английски и е може би най-големия специалист от западния англоязичен свят в областта на хайко, професори по японска и западноевропейска литература. Хайкото ми дойде на английски и не знам как да го преведа на български, въпреки че смисъла е много такъв, самия той го определи като дзен. Now wall, stream swims, the nature of business. Играта е с думи сега всичко, защото самия Дейвид Ланю има един хайко роман сега вечно. Между другото, ако някой се така вдъхнови и му хареса темата за хайко, книгите на Дейвид Ланю са преведени на български от издателство Изток-Запад, което е издало и моята книга. Могат да бъдат намерени в нашите книжарници и са безумно увлекателни, уверявам ви, не му правя реклама, платена, нищо не платена. Пролет на утрин. Слепец слуша слави. Тъмна светлина. Spring morning. A blind man is listening to a nightingale. Dark light. Земетресение. Цветята танцуват без покана, забава. Earthquake. The flowers are dancing without an invitation to ball. Пурпурни макове. Спомен от гладиатор в Колизеума. Purple poppies. A memory from a gladiator in the Colosseum. Разминаване на самолети. Облаците безразлични. Meeting on planes. Clouds indifferent. Виделина. Писмата завършени и забравени. Daybreak. The letters completed and forgotten. Сини очи. Синът ми наблюдава небето след дъжд. Blue eyes. My son is observing the sky after rain. Папионката му в бялата ми обувка. Меден месец. His bow tie in my white shoe. Honeymoon. Парижко утро. Боядисаната коса на Дон Жуан. Morning in Paris. The colored hair of Don Juan. Истинско слънце. Сенките на актьорите в една посока. Authentic sun. The shadows of the actors at the same direction. Стената на плача. Едно дете ми казва истината. Waving wall. One child tells me the truth. Снежна събота, кучето от съня ми пред вратата. Snow Saturday, the dog from my dream in front of the door. Тук отварям една скоба, защото това е единствената ми книга, тя ми е шеста поред, която има истински ръкопис, т.е. написана на ръка. Тая книга е написана първо на ръка. И това беше едно много специално преживяване за мен. Това бяха 48 часа, в които сумях да напиша тези 51 хайко на български и на английски и да направя рисунки на един специален бележник с една хартия в Абриано, която просто аз се побърках.
като видях как попиват акварелите. Един въпрос може ли? Има ли връзка буквата кой? Горе, която е са на японски всъщност? Или да, е случайно? Да, да. Защото гледам, че е със, съответно има да, и са. Да, да. В целия ръкопис има първата буква на хайкото, японската азбука. Съответства с... А, това е да, това беше отделно приключение. And last, майска утрин, изгубената перла в леглото ми. May morning, the lost pearl in my bed. Да, видяхте как изглежда книгата. Предполагам, че още може да се намери книжарниците. Да, има тук. Ами, много благодаря. Тези стихове, тези картини, мисля, че добре вървят заедно. Има малко време още така да добавим картините. Някой може нещо да пита Майя, ако иска. Или да помолите автограф. Да, ние ще направим 10 минути. 10 минути пауза. Да, 10 минути пауза, защото следващото нещо изисква известна концентрация.